Процедура по доение на козите. Тя сега започва процедурата. Това е началото. Ей, кротко и тихо се стоят и чакат се реда на опашка. Този обича да я чешат. Ай тук е между рогата. Да понавалят малко бройките, що за мен място няма. И няма миризми, защото искате и директно отбиваме. Това на тема, отбива така. Стоете крутова. Хубаво се. Да.
Тема Силко. Няма тяло, няма да прави. Не е бълга така. Те били кротки. Ще я знам. Това човека. Това е още един комплекс. За Боб? Още един гъс. Да. Това е 4 на един гъс. А, ще вземаш още един. Да, това е един гъс. Ти си учителя горе. Да. Да, супер на лайв. Пак има се. Значи добре ги пасиш. Добре ги пасиш. Те са като мешки, бе. Thank you.
Това горе е началник. Това е началник. Това е